Здравейте! Аз съм Милена Иванова, а това е подкастът Неуморимите, създаден в партньорство с Капитал. Неуморимите е една мечта за това, какво може да сме ние, каква може да е България, благодарение и поради нас. Неуморимите е подкаст, в който разказвам истории, през разговори с най-обикновени, необикновени българи, пръснати по цял свят, прескочили безброй препятствия по пътя си, успели и успяващи. През поделените истории, Неуморимите е един разказ за България. Такава, каквато е и такава, каквато може да е. Защото всички ние сме България, без значение къде сме. Добре дошли и приятно пътешествие! Здравейте, здравейте! Днес на гости ми е Мина Димитрова, по-настоящем член на борда на Заедно в час. Прекарала е 14 години в различни роли, работейки за Google в Лондон, а преди това няколко години с McKinsey. Завършила е INSEAD и всъщност се познаваме по тази линия. И двете сме завършили INSEAD, където сме учили бизнес. А тя има и бакалавърска степен от Харвард, от университета на Харвард. Добре дошла, много се радвам, че си тук в този хубав летен ден, майтап. Време е да си облечем палтата, но да започнем от началото. Пловдивската езикова гимназия, да. И после Харвард някак си и разни неща по средата. Да. Разкажи, коя си ти, твоята версия за Мина? Благодаря много за поканата първо. Много ми е приятно да съм тук в този летно-дъждовен ден, както ти каза. Да, значи, родена съм в Пловдив, израснах в Пловдив, завърших английската гимназия и имах възможността да отида да уча в Щатите със стипендия. И заминах на 18 години за първи път на самолет, за първи път на летище, за първи път извън България, за първи път далеч от мама и тати и така нататък. Беше голямо приключение. И това беше момент, в който наистина живота ми се промени драматично. И така се отвориха нови хоризонти пред мен. Но след... Учих в Харвард, учих икономика. Аз дори мисля, че не съм споделяла с теб, че всъщност заминах с идеята да стана археолог. Mm-hmm. Започнах да уча археология. След това осъзнах, че е хубаво да си намеря работа някой ден. Така че добавих икономиката и учих икономика и археология. В университета имах възможност да изпробвам и тествам най-различни академични сфери. Това е, нали, така, едно от хубавите позитивите на liberal arts education в Щатите. Така че учих археология, учих икономика, занимавах се с човешки права, като извънкласни дейности с международни отношения и просто беше едно изключително обогатяващо преживяване. А как всъщност се озова в Харвард? Как се озовах в Харвард? От много малка, аз така съм благодарна и виня родителите ми, те от много малка ме окуражаваха, че получаването на най-доброто възможно образование е нещото, към което трябва да се целя. И в много ранна възраст на наши семейни приятели, синът им беше един от така първите българи, който получи стипендия да учи в Йел след промените. И аз винаги го гледах с възхищение и ми беше така ролеви модел и много исках да отида и аз да уча в Йел. Сега не успях да отида. В Йел не ме приеха. Приеха ме в Харвард. Но да, моята мечта беше да излезна от Пловдив, да излезна от България, да видя света, да пътувам по света. Просто от много малко това ми беше много голяма мечта. И след това реших, че ще положа труда и усилията и времето и в това да кандидатствам. Кандидатствах, получих стипендия. Всъщност първата година не ме приеха в Харвард. Кандидатствах от английската гимназия в Пловдив, не ме приеха, получих стипендия и отидох в един пак изключително добър университет, който е с малък Liberal Arts College, казва се Колби в Мейн. И аз обаче упорито реших, че трябва все пак да пробвам да се трансферирам и още 6 месеца след като пристигнах, кандидатствах за като трансфер, като студент, като трансфер студент, като студент, който кандидатства за трансфер. Бях изумена, че ме приеха, защото само 6 месеца по-рано дори не ме бяха приели на интервю, но 6 месеца по-късно кандидатствах с резултатите от първия семестър в университета, с
препоръки от преподавателите от първия ми университет и така втората година се преместих в Харвард и завърших там. Добре. И от Харвард се озова... От Харвард се озовах в Макинзи, в Нью-Йорк. И тук историята е малко така пак, може би, интересна от гледна точка на това, че аз винаги се чудех, винаги съм се чудила на къде да поема професионално и още от университета учих икономика, обаче не исках да правя финанси. Занимавах се с човешки права, с development economics страшно много и летата на Харвард правих няколко различни стажа, които така се надявах, че ще ме насочат на къде да поема. Едно лято все пак се предадох на изкушението и правих стаж в Морган Стенли, в отдела им по инвестиционно банкиране в Лондон. В края на това лято имах оферта да се върна в Морган Стенли, но реших, че няма да го направя. Реших, че не е точно за мен. Исках да пробвам и нещо друго. Следващото лято всъщност отидох в Шри-Ланка. Това беше 2005 година, когато се случи голямата трагедия с цунамито в Югоизточна Азия. И аз лятото работих за програмата за развитие на ООН в Шри-Ланка и работих по проекти, свързани с възстановяването от цунами. От цунами трагедията. Имах финансиране от Харвард, за да направя този стаж и там идеята ми беше... Първо правих проучване за дипломната си работа, но също и идеята ми беше да видя дали кариера в сферата на ООН, НПО сферата като цяло е за мен. И така вече стигаме до последната ми година в университета, в която аз съм пробвала инвестиционно банкиране, реших, че не е за мен. Пробвах работата в сферата на ООН и НПО, реших, че не е съвсем за мен в този етап. И в крайна сметка реши, окей, консултантството е нещо, което някак си е между двете. Позволява ми да правя работа, свързана с social impact, но също така ми позволява и да съм в частния бизнес и наистина да уча тези изключително важни умения. Като но архитектура не направи стаж. Археология, извинявам се. Не, аз много рано разбрах, че всъщност... Прекалено много съм гледала Индиана Джонс. Вдъхновила съм се от, разбира се, древната история на Пловдив. Израснах много близо до амфитеатъра в Пловдив и все още продължавам да обожавам археология и да пътувам на места, където има археологически разкопки и история, но това по-скоро остана в така страничните ми интереси. И така и последната година в Харвард кандидатствах отново, като всички останали тогава и в банки, и в консултантски фирми, имах оферти от няколко банки, имах оферти от консултантски, от големите консултантски фирми Bain, BCG и McKinsey. И всъщност причината да отида в McKinsey спрямо Bain и BCG, от които имах, от всички имах оферта за офиса в Нью-Йорк, беше, че тогава McKinsey имаше офис в България. И имах така идеята, че може би ще имам възможност да дойда и да поработя и в България, да направя някой проект в България и така нататък. Да. Не ми се отдаде тази възможност всъщност, но. Така да отидох в Макинзи. Като сме си говорили, ти казваш, че не те е страх да пробваш нови неща, да поемаш рискове. Да, всъщност много ме е страх. Аха, страх е. Страх добре, не, но ги поемам. Това е мисля, че всъщност винаги, винаги съм си мислила, че нали така, доста простовато смелите хора не ги е страх. Но в последствие, по-скоро след години от кариерата си, говоряки с особено с по-младши членове на моя екип, разказвайки им на тях моя път в кариерата си, осъзнах, че за много хора стъпките, които аз съм предприяла, всъщност са много смели, рискови, докато аз при всяка една такава стъпка съм я преживяла и съм си мислила, ох, сега това правилното нещо ли е, прекалено голяма риск ли е, какво ще се случи, какви са вариантите пред мен. Но мисля, че винаги ме е карало това желание да не се откажа упоритостта или ината в по-отрицателна има градивен инат. Да, да кажем градивен инат. И винаги съм си мислила, добре, ако не пробвам сега, винаги ще се чудя какво ще да стане, ако бях пробвала. Нали, най-големия риск, когато пробваш да направиш нещо ново, е да се провалиш. Но за мен винаги съм преценила, че по-големия риск е след години да съжалявам, че не съм пробвала да направя нещо. Това беше и с трансфера в кандидатстването за трансфер. Това беше нещо не особено популярно нещо, което хората
правеха. Беше изключително трудно, разбира се, да го правиш допълнение към академичната работа, да, и така нататък. След това се преместих от Нью-Йорк в Лондон, след това отидох от McKinsey в Google, което сега не звучи, сега не звучи като нещо, което е рисково, но когато напусках McKinsey и отивах в Google, времената бяха такива, че колегите ми от McKinsey ме тупаха по гърба и казваха: "Вау, браво, много смело отиваш в технологична компания." Нали? Просто времената бяха тотално различни. Добре, технологични компании, да поговорим за това. Ти си прекарала 14 години в Google, което е малко като половината живот. Да. Нали, поне професионалния, всъщност е по-голямата част от професионалния ти живот. Разкажи за ролите си там, с какво си се занимавала, какви различни, ти си била и в YouTube, в различни части от бизнеса си била. Ами първо за това, че прекарах 14 години там, аз съм най-шокирана от всички, когато замисля за тази цифра, и защото може би отидох там почти като на шега. Един ден отидох на обяд с една бивша колежка от McKinsey, която беше отишла да работи в Google. И на мен просто ми стана любопитно и я писах. Една колега, която е румънка, Дойна. Казах: "Дойна, може ли да е на обяд? Много ми е интересно да чуя какво работиш, с какво се занимаваш." Аз нямах никакъв опит в технологичния свят. Не се бях занимавала с технологии в McKinsey. И този обяд, който беше тотално една случайност и резултат на едно искрено любопитство, което не смятах, че ще доведе до нещо друго, реално доведе до един огромен поврат в моя живот и промяна на посоката, която поех професионално. Така че отново, нали, това е пример за един от тези моменти, които животът ти представя някаква възможност, за която може би дори не си готов. И въпросът е дали ще скочиш или не. Да. Ролите в Google, наистина причината да остана в Google толкова много време е, че в годините, в които аз бях там, компанията се развиваше страшно бързо, тя продължава да се развива страшно бързо, но растеше изключително бързо и имаше страшно много роли, различни роли, които могат да бъдат, които са динамични, в които можех да уча нови умения и да пробвам различни неща, така че това ми желание да пробвам различни неща и да продължавам да откривам къде точно ще пасна най-добре, успях да го направя, оставайки в една компания, което наистина в днешни дни е доста голямо изключение и странно. Да. Хората сменят работа си доста по-често. Аз започнах в Google в отдела по стратегическо планиране за Европа, Близки Изток и Африка. Бяхме само 6 човека. И след остана година и половина там. И след това всъщност напуснах Google, за да отида в INSEAD. И след INSEAD имах опция да се върна в McKinsey или да се върна в Google. И избрах да се върна в Google. И оттам нататък започна така пътя ми с различни роли. И съм се занимавала с най-различни неща, но така да кажем, че са в два основни вида. Единия тип ролята ми в YouTube беше свързана с беше в партньорски екип, свързана с постигане на създаване на партньорства с английските телевизионни канали, Channel 4, Channel 5, ITV, BBC, както и американските студия в Европа, с идеята те да сложат, да предоставят възможно най-много от тяхното съдържание и клипове на платформата YouTube. Втората ми роля, платформата, всъщност една от ролите, но последната роля, която имах преди да напусна, беше свързана с рекламния бизнес и беше свързана с стратегическо планиране и функция, която на английски се казва go to market, която е свързана с това как да разрастваме бизнеса по възможно най-ефективния и продуктивния начин, което включваше годишно планиране, инвестиране в нови офиси, в откриване на нови екипи, реорганизация и организация на екипите по продажби, подобряване на обслужването на най-големите и комплексни клиенти на Google в Европа. Кои са най-големите клиенти на Google? Като индустрия, като... Като индустрия, едни от най-големите така индустрии са travel, retail. Може би travel и retail са едни от най-големите. Всъщност, но оттам нататък имаш...
Google има страшно много големи клиенти, но много често тези големи клиенти дори не са големите марки, за които човек се сеща. Нали? Да. Може да сещнем за Adidas, Nike, големите марки, които са ни познати, но има страшно много бизнеси, които са изцяло онлайн. Техният модел на дистрибуция и продажби е изцяло свързан с онлайн реклами. Дали те са в... дали са през Google, дали са в Instagram, Facebook, социални медии и други и така нататък. Да. Има страшно много паралелен марки, които паралелно живеят изцяло и само онлайн. Да, да. Да. Как би описала Google като работодател, като организация, като корпорация? Той е една огромна корпорация. Ние си говорихме с теб преди време за това, че отвън си много хора нямат на представа колко е сложна организацията. Да. Колко души всъщност в момента има в Google? Сигурно са вече над 150, между 150 и 200 хиляди човека са. Да. В момента. В Лондон? А в Лондон са над 6-7 хиляди човека. Mm-hmm. Нали, като контекст, когато аз започнах в Google, целият офис на Google в Лондон беше не повече от 300 човека и се събирахме на 3 етажа в центъра на Лондон. Когато напуснах, вече беше 6-7 хиляди човека. Просто организацията се постигна някакъв невероятен мащаб и скалирането беше наистина впечатляващо. И беше страшно интересно да бъде човек част от този прогрес, от този процес на скалиране на организацията. И понеже моята работа беше свързана с стратегическо планиране, някакси винаги бях вътре в кухнята за това как ще растем. От това какви нови офиси имаме нужда и как ще организираме пространството, за да може всъщност всички хора да се съберем, до как ще порасне екипа продажби, какви функции ти трябват около екипа продажби, за да вече да работи организацията. Но на въпроси за това какво представлява Google като организация, тя, разбира се, се променя и динамично расте и културата се променя с времето, но едно от уникалните неща за мен в Google, и това беше една от основните причини да остана толкова време там, е, че Google е организация пълна с хора, които са изключително талантливи, изключително амбициозни и изключително колаборативни и мили. Всъщност, работата там беше изключително приятна. Няма много приятна. Ножове в гърба, искаш да кажеш. Не. Интересно. Просто страхотни хора. Една от любимите ми така моменти, особено след като се родиха децата и уикендите станат по-сложни, в понеделник сутрин да пристигна в офиса и да видя колегите. И преди преди да започнат срещите, просто си заобиколен от толкова много талантливи и вдъхновяващи хора, е огромна привилегия. Наистина огромна привилегия. Да. И го оценявам така в ретроспект с годините, че дълги години всички хора в Google, нали, they take it as given. Просто това е даденост, че всички хора са така. И всъщност изведнъж осъзнаваш, че не всички организации са така, не всички индустрии са така, не всички индустрии така третират хората си, фокусират се върху тяхното професионално развитие, личностно развитие. Наистина беше невероятно преживяване за мен. Сега организацията пораства. Малко по-трудно е тези неща да ги преживееш, когато вече са организацията е 150 хиляди човека. Да. А като негативи на тъмна страна на цялото нещо? Аз видях негатива на това организацията като порасна, как културата започва да се размива. Да. Много по-лесно е да имаш еднаква култура и, нали, ценностите на организацията наистина да бъдат внедрени във всеки един екип, когато организацията е по-малко на брой хора. Но когато изведнъж в малък брой години вкараш страшно много хора от различни други организации, всеки носи своите си очаквания за култура, своите преживявания и опит от други компании, и нещата започват да се размиват и започват да има разлики в културите между различни отдели. Да. И тогава може да се получи има сблъсъци, не толкова приятно преживяване. Съответно, при по-голяма организация, задължително организацията става по-иерархична и по-политическа. И съответно пък с моето израстване професионално, приемането, нали, на по-високи позиции, на повече отговорност, в последните години много повече се сблъсквах с политическия елемент на работата в такава огромна корпорация. Да.
Ти се озоваваш тук със семейството си края на 2019-2020. Да, идеален, да. Идеален момент да, да, да се озовеш тук, абсолютно, да не си случайно, заключена, но в беше невероятен късмет. Това, което си говорихме, е как идвайки тук е момента, в който ти виждаш много негативната страна на социалните медии, поради факта, че сме малък пазар, който е извън радара, не се следи директно от... Как работят тези неща? Тук очевидно визираме по-скоро социалните медии, не Google и търсачките, но... Да. Това, което аз видях, връщайки се в България, то беше особено силно проявено покрай COVID, всичките фалшиви новини, теории на конспирациите покрай COVID, след това войната в Украйна, но и безбройните избори, през които преминава държавата, са така много добра почва за фалшиви новини и така нататък. Аз на теория ги бях виждала нещата, защото все пак работя в тази сфера от години. Така че на теория бях чела за тях, бях виждала различните whistleblowers от щатите, които разказват за това какво се случва вътре в самите социални медии и колко малко усилия се полагат в самите организации да се контролира и модерира съдържанието и да се контролират тролове, трол фармс и фалшиви новини. Но го видях много по-наживо в България по няколко причини. Първото е, че когато се прибрах тук, осъзнах всъщност колко много от живота в България се случва във Фейсбук. Колко от комуникацията между хората, новините и всъщност тук виждаш един момент, в който хората са получили един нов тул, който е Фейсбук, който е чудесен, като тул. Може да бъде. Може да бъде чудесен тул. Беше. Но реално те нямат абсолютно никакво образование и знание за това какви са рисковете, които идват с употребата на един такъв, на една такава социална медия. И това е вярно и за Инстаграм, и за други медии, и така нататък, социални медии. И това беше първото нещо, което ме учуди, всъщност колко активно се използва Фейсбук. Като в държави, като в Англия, в Америка, то е по-скоро, по-възрастни хора ползват повече Фейсбук, после малко по-млади Инстаграм, другите са на Снапчат, на ТикТок, младите хора. Така че, но тук всички са в Фейсбук, което като, като самия User Dynamics, извинявам се, че го казвам на английски, е малко по-различен. Това беше първото, което му чуди. Второто нещо е, осъзнах, че държави като България, и има такива кейс стадис, които идват от Индия, от Бирма, където сме виждали какво се случва, когато не се модерира съдържанието във Фейсбук, но на определен език. И всъщност България е една много малка държава. На фона на всички държави, които и на фона на всички езици, които компания, социалните медии трябва да модерират. Да. И тук аз поне лично... Изпада между капките. Според мен, да. Нямам статистика, примерно, колко различните социални медии, колко хора имат наети за модериране на съдържание в България, но за мен това беше един такъв case in point. За първи път го видях на живо. Това, което, за което бях чела, да, за случаи като в Индия, в Бирма и на други места, в които липсата на модериране на съдържание води до реални последствия в истински реалния живот, извън социалните медии. Така че, да, това беше доста шокиращо и продължавай. Големия риск тук е, че когато голяма част от населението, или по-скоро всички, получават новините си от тези източници и всъщност нямат знания, умения и няма и голям дебат в публичната сфера за това как да различим фалшиви от истински новини, как да търсим източниците, как да проверяваме това, което четем, как да четем с критично мислене, как да използваме критичното си мислене, когато четем някакъв източник, за да знаем, за да може да преценим или поне да поставим под въпрос мога ли да вярвам на всяко едно нещо, което прочета в социалните медии или не. И
Това е малко perфект storm. Да, за съжаление. Ние ще говорим за образованието, така че то там пак се връзва. Но понеже сме на тема технологии, с теб няма как да пропусна темата с изкуствения интелект, AI. Какви са твоите мисли за... и притеснения за развитието. Това очевидно е нова фаза в развитието на човечеството. Да. За мен долу-горе, нали, беше интернета, сега е това. Преди това бяха мотора, да. двигателя с вътрешно горене, индустриалната революция. Сега сме тук. Какви са ти мислите? Абсолютно революционна е технологията. Няма, нали, нямам две мнения по въпроса. От положителна гледна точка има страшно много позитиви, които може да извлечем от развитието на технологията и се надявам да ги извлечем. От бизнес гледна точка имаме продуктивност и ефикасност на бизнеса. Това почва, вече се случва в компаниите, ще се случва все по-бързо и по-бързо. Компаниите, които се умеят да използват моделите на машин learning, както и изкуствен интелект, базиран на машин learning и така нататък, и LLM models. Тук ми се губи пак термина, large language models. Има страшно много ползи, с които много се надявам да видим по-бързо и да достигнат голяма част от населението в здравеопазване, в клинични изследвания, в подобряване на грижата за здравето на хората. Една от темите, например, както казах, бизнес, ефективност, продуктивност на работни процеси. Ние като индивидуални ползватели на технологията, ако си представим колко търсачките подобриха живота ни, тук изкуственият интелект би трябвало да може да подобри живота ни повече и по-бързо. Mm-hmm. На степен. Да. Притесненията и проблемите са, може би, за мен лично, са свързани с скоростта, с която се развива всичко, и на яснотата, която всички имаме около това, на къде и как се развива технологията. И съответно неспособността все още да знаем къде се крият рисковете и на ниво регулации да бъде организирано всичко така, че да избегнем големите рискове, които могат, изкуственият интелект може да създаде за демокрацията, например. Mm-hmm. Отново избори говорим. Ако вземем пример за, говорихме за социалните медии и фалшивите новини. Технологиите на изкуствен интелект имат възможността вече и го правят да мултиплицират създаването на фалшиви новини, deepfake, shallowfake, всякакви фейк видеос. Shallowfake е когато вземеш едно... То може би не е все още така супер официален термин, но може да вземеш едно истинско видео и леко да го твикнеш само. До толкова доколкото той от една страна е истинско, обаче не е съвсем. Да. Изрязваш момента, който... Така че има дори с editing. Да. Нали, има много възможности тази технология да бъде използвана в много кратко време, по много лесен и ефтин начин за лоши цели. Да. И съответно нещата, които мен ме притесняват, и може би това е базирано съответно на опита ми толкова дълго години в индустрията като цяло, е свързана с прозрачността на платформите, които развиват алгоритмите, отчетността на тези платформи, нали, какви са техните отговорности над платформите, използването на лични данни и съответно защитата на личните данни. Ние всеки ден, търсейки в... използвайки онлайн продуктите, използвайки телефоните си, търсачки и така нататък, социални медии, предоставяме доброволно тонове лична информация и знания за нас, които след това биват използвани за тези големи large language models. И съответно, каква е защитата на индивида, на човешките права, на
поверителността и правото ни на поверителност. Всички тези неща, като се съберат, това не са нови проблеми. Тези проблеми съществуват в онлайн света вече. Те съществуват в социалните медии, те съществуват в онлайн търсачките, но технологията на изкуствения интелект просто може да ги мултиплицира и е толкова нова, че все още няма рамки изградени, които да бъдат които да бъдат заложени, и така, че ти и аз и всички други хора на индивидуално ниво да сме сигурни, че няма да бъдат използвани за манипулация на избори. Те един... сигурно ще бъдат използвани. Ще бъдат, те вече са използвани. Аз следя американските избори, които предстоят президентските избори. Това вече е проблем. Да. Там използват се навсякъде. Така че това са притесненията по-скоро. Те са свързани с това как да дадем възможност на технологията да се развива, да получим огромните ползи, които можем да получим от технологията на ниво общество, държава, на ниво индивид и човек, и... но да ограничим потенциалната вреда. Да. А що се отнася до работната сила и страховете, че много големи порции от населението ще останат без работа? Ние бяхме с теб на лекция миналата седмица на Илиан Михов, който каза, че нали, от макроекономическа гледна точка има голяма реалокация на капитала, който продължава, и нали, все повече от печалбата отива в все по-малък и концентриран кръг, т.е. нали, всички други обедняват. От гледна точка AI... AI може допълнително да влуши тази ситуация, защото за начина, по който се развива в момента ситуацията, ще има така ясни победители и ясни губещи. Ако гледаме на държавно ниво, на ниво държава, държавите, които не се умеят да развият знанията за изкуствен интелект в своите жители, граждани, професионалисти, те ще загубят. Държавите, които имат, които в момента изпълняват дейности и работи, които са сравнително low value added. Работа с ниска добавена стойност, работа, която може да бъде сравнително бързо автоматизирана, те ще загубят. Държавите, в които се свързва, се върши повече иновативната работа, креативната работа, сложната, комплексна работа, която всъщност е базирана на оригиналността и креативността на човешкия мозък, те ще спечелят. Защото те ще използват изкуствения интелект, за да ускорят скоростта на... да ускорят иновациите в технологиите. Да. Но, нали, примерът тук е всякакви call centers. Има страшно много стъпки и работа в call center, в центровете за обслужване на клиенти, които могат да бъдат автоматизирани много, много бързо. Тоест, България всъщност е една индустрия, с която ние не че се гордеем, но която добре се развиваше последните 15-20 години, е индустрия, която е застрашена. Според мен, и се надявам, че вече има тези разговори в компаниите и в индустрията, че трябва да се търси какво е новото позициониране, какво е позиционирането, което е свързано с по-висока добавена стойност, което е свързано с образоването на работната ръка да използва изкуствен интелект и инструментите, които изкуственият интелект ни позволява да използваме, за да вършим работа, която е с по-висока добавена стойност. Съответно, фокуса, според мен, на технологичния сектор тук трябва да е точно в иновации, създаването на дали са нови продукти и нови услуги, но нали, този шифт от да не сме аутсорсинг дестинация, а да сме държава, от която излизат иновации. Производство на по-голяма добавена стойност. Да. Защото всъщност аз с кой в един... с Оля и Ксавие в разговора ни, който излезе преди няколко седмици, говорихме точно за това, че България вече не е евтина дестинация. Не, тя отдавна не е. В технологичния сектор отдавна не е, и мисля, че това е нещо, което аз така си спомням, че говорейки с
колеги и приятели тук, които са ме питали, ма защо Google не отваря офис в България, тук и толкова ефтина работната ръка. И аз съм ми казвала, не, всъщност не. Да. Всъщност ние, от гледна точка на големите компании, работната ръка тук, тя си струва толкова колкото в Полша, колкото в Португалия, колкото в Испания. Изобщо говорим за работната ръка в технологичния сектор. Така че е вече мит това, че ние предлагаме ефтина работна ръка в технологичния сектор. Много стара новина. Много стара новина. Добре, но понеже говорим за България, когато ти се върна тук 2020 година, какви ти бяха първите впечатления? Ти доста 15-тина години си била извън или повече? Повече. Всъщност, когато се прибрах в България, бях живяла вече повече време извън България, отколкото в България. Добре, и когато се върна, колко шок изживя? И аз съм от завръщащите, така че всеки има собствените си истории. Имаше много положителен шок и някой така по-отрицателен шок, но като цяло си определено имаше така нагласене към другата, новата реалност. Сега в интерес на истината нещата се случиха доста по-плавно, понеже се върнахме в началото на COVID, така че всъщност свикването беше... модерирано. Тотално модерирано от COVID, защото никъде по света ситуацията не беше същата като преди. Ами, имаше много, много положителни неща, нали, за нас, особено върхщайки се с малки деца и възползването от нещата, които, може би, ако живееш тук и не си бил далеч, дълго време ги взимаш за даденост. Близостта до роднини, близостта до роднини и приятели, до невероятната природа, която България има. Нали, почти звучи клиширано да го кажа, но според мен човек ги пропуска и забравя тези неща. И ние, връщайки се, решихме, че ще се възползваме максимално от това, което България предлага като даденост. Като даденост природни, и природа. И това беше едно от най-положителните неща за нас. Да не говорим, че градове като София, като Пловдив, те пък предлагат изключително богата културна музикална програма, която е на ниво на много по-големи европейски столици, а всъщност е много по-достъпна. Да. И като време, и като цена на билети и така нататък, което е много, много интересно и пак голям плюс. Един, може би, положителен... И положителен, и отрицателен шок. Те бяха обикновено така комични ситуации. Осъзнах, че ние българите сме страшно добри в това да решаваме проблеми по креативен начин. Обаче задължително, когато излезе проблем, в началото първи отговор е не, това няма да стане. И аз след повече от 20 години живот в Щатите и в англосаксонския свят, където всичко като цяло се подхожда положително, дори всъщност после да не стане. За мен беше голям шок, когато в началото всеки ми казваше, не, това няма как да стане. Не, това няма как да стане. Обаче, на 10-та минута разговор, която започва така рязко и остро, се оказва, че не само, че има как да стане, ми има три начина, от които два човека ги е измислил на момента на място, които са всъщност много креативни и интересни като решение на проблематиката. Така че това на мен ми отне известно време на чисто културно ниво да свикна и да не се стресирам при първото не, а да приема, че всъщност... Аз още се връзвам всъщност, като се замислям. Ами да, и аз от време на време, но така се опитвам да си спомням, че това не е истинско не, докато не сме опитали. Сега ви предстои връщане обратно към Великобритания. Децата малко израст. Този комфорт. Как всъщност решавате къде да живеете? Какви са критериите? Какво търсите? То в днешно време няма никакъв проблем. Днес и тук, утре си там, макар че с деца трябва да се... Особено пък ако се насочваш към Англия, образователната система, там не можеш да влезеш във всеки момент. Да. Така че, но какви са ви... Решението къде да живееш е изключително лично решение. И аз последните години, първо с връщането ни към България, което беше решено доста преди COVID, така или иначе, просто наистина случайно съвпадна с COVID. И сега връщането ни към Англия, виждам как за много хора около нас, приятели, познати, е
проблематично. Дори, защото не е линейно. Да, не е линейно и също така някакси като чили много хора го приемат като решение, което отрича тях, техния избор в живота. А всъщност, наистина, решението къде да живееш е изключително лично решение, свързано с твоята семейна единица, ти, партньора ти, децата ти, нали, факторите, които са в твоя, най-важни в твоя живот. Да. Работа, деца, училища, нали, всеки има различни фактори, всеки съответно поставя различни приоритети и тежест на, различните, на тези различни фактори. За нас връщането ни в България беше обусловено от това, че решихме да имаме трето дете и решихме, че леко самоубийствено ще бъде да отглеждаме три деца без помощта на баби, дядовци и така, нали, семейство и приятели. И също така това е нещо, което ние повече от 10 години си говорим с моя съпруг, че искаме да дойдем и да поживеем в България. Сега важно да кажем, че той е българин. Той е българин. Това помага, нали? Да, защото... Да, определено. Той е българин, това много помага. Съответно, цялото нали, преместване беше доста лесно. И за мен, и за него. Когато се местихме от Англия, от Лондон към България, там много от нашите приятели и познати казаха буквално, ма вие сте луди, защо тръгвате, имате страхотна кариера, страхотни позиции, двамата имате, всичко ви е окей, защо? Да. И всъщност осъзнах, че за много хора човек прави промяна само ако нещо не е окей. А всъщност ние винаги сме търсили да правим промяна не защото нещо не е окей. Разбира се, че ако нещо не е окей, ти ще направиш промяна. Но това не е единствената причина. Понякога търсиш нещо просто различно. Търсиш растеш за да себе учиш, си. Да. Да учиш нещо, да преживееш нещо различно, дори когато животът ти е много хубав. Нашия живот в Лондон беше чудесен. Аз просто хората някакси очакваха да кажа нещо ужасно, защо сме се махнали от там. Съответно, сега хората очакват да кажа нещо ужасно, защо се махаме от тук. Да. И някакси дори глаголите махам се, нали? То е просто нещо негативно. Докато за нас преди 4 години беше правилният момент да дойдем в България, то се оказа, че е изключително правилен момент заради това, че дойдохме с трите малки деца по време на COVID и имахме невероятно и прекрасен живот последните 4 години и близостта до роднините ни беше изключително важна. Сега поглеждаме напред и решихме, че всъщност за следващите не знаем колко години има логика за нас да се върнем към Англия и от гледна точка на професионалното ни развитие, от гледна точка на най-голямата ни дъщеря, която ще учи в гимназия. Решихме, че сега е момента да дадем на децата една по-международна среда. В тези последни 4 години те научиха перфектен български, учиха в българско училище, четат, пишат. Нали, постигнахме неща, които искахме да постигнем, но основното за нас е, че и двете решения бяха много лични, базирани на фактори, които са приоритет за нас като семейство и по никакъв начин не определят, не са правилни или грешни. Да. Могат да са грешни за някой друг човек, те са правилни за нас. Да. Добре. И понеже говорим за образование, да минем към това твоята кауза, т.е. твоята ангажираност с каузата Заедно в час. Откъде дойде, какво точно правиш? Ти си на борда там, но има ли нещо специфично, за което отговаряш? Защо се препозна в тази кауза? Какво те вълнува там? Ами мисля, че в целия разговор, още от началото става ясно, че образованието е било винаги изключително важно за мен, но и възможностите, които съм получила като образование първо в английската гимназия, след това в стипендията в Харвард, след това в INSEAD, те промениха живота ми. Те промениха траекторията на живота ми по начин, по който не съм можела да си представя наистина. И наистина съм абсолютно убедена, че образованието е основополагащо за успеха на едно общество. То е основополагащо за успеха на един човек, за растежа, за социалната мобилност на индивида, но също за растежа на едно общество и на държавата като такава. Така че още от началото на създаването на Заедно в час през 2010 година, аз може би към 2011-2012 започнах да подкрепям и да доброволствам за организацията с
като помагах с фондонабиране в Лондон, сред лондонската диаспора. А ти познаваш някои от основателите или? Да, всъщност основателката на Заедно в час, Евгения Пеева, също учеше в Харвард, но тя беше друг випуск. Но оттам се познавахме. Модела на Заедно в час в началото, той е част от глобалната мрежа Teach for All. И аз бях запозната с модела на Teach for America, защото една от съквартирантките ми, американка, отиде и стана учител в Teach for America. No. Така че някакси нещата се навързаха от гледна точка. Да, тотално органик, да, че бях запозната с модела, вярвах в модела на организацията, и те имаха нужда от помощ. Не съм била единствения човек, да. Имаше много други хора в Лондон, които познаваха, които започнаха още тогава да помагат на организацията. А след връщането ми в България, преди около 3 години и половина, бях поканена да кандидатствам да стана член на борда. Кандидатствах и ме одобриха и се включих в борда на организацията. Да. Това трудно интервю. Да. Имаше си интервю, не е да... Нямам не, съмнение. Да, не е като да е нямало. И... От тогава работя като част от борда на организацията и помагам с всички теми, които един член на борда на организация би помагал. От стратегическо планиране до фондонабиране, до намиране на нови членове на борда и така нататък. Какви са целите на Заедно в час? Стратегически, какво иска? Основната цел на Заедно в час е същата от създаването и 2010 до сега, и тя е да се осигури качествено образование на всяко дете в България, независимо от това къде живеят, в какво училище посещават, какви възможности имат родителите им и съответно от какъв произход са. И особено важен елемент тук за мен е, че България има почти като две паралелни образователни системи. Има училищата и децата, които учат в училища и които са част от семейства, които ги окуражават да учат, дават се пари за частни уроци, училищата са фокусирани върху успеха на тези деца. И има голяма част деца, особено в малки села и градове, в перифериите на големите градове, училища, които са с изцяло или почти изцяло с деца от малцинствата, които се движат в един такъв паралелен трак, за съжаление, които имат нужда от помощ. Така че целта на организацията е да даде възможност на децата, които не получават качествено образование днес, да го получат. А как се постига това? Защото работите с учители, знам. Да, значи в началото от 2010 до преди няколко години основната програма на Заедно в час беше Нов път в преподаването, с която целихме да разрешим проблема с недостига на учители в България. Когато организацията бе създадена 2010, в България имаше много сериозен недостиг на учители. Особено ако отидеш в малки градове, в села, в училища с малцинства, имаше учителски места, които стояха незапълнени. Тогава, това е по модела на Teach for All, Заедно в час започна да набира така, млади, кадърни хора, ентусиазирани хора, които искат да станат учители, които може би не задължително са учили за училище. Помагаше им да получат ценз за учители, да бъдат поставени в партньорски училища, с които работи организацията, и те така да прекарат 2 години като част от училище, но и като част от екипа на Заедно в час. И така през последните, от 2010 до сега, над 500 човека са минали през програмата Нов път в преподаване. Това, което се случи в последните години обаче, е, че вече сме в ситуация на свърхпредлагане на учители. България няма недостиг на учители вече. България има свърхпредлагане на учители. Какво промени? Подобри се заплащането или? Има много фактори. Заплащането сигурно се подобрено, но също и много от завършващите университет, мисля, че последното проучване показва, че около 1 на 5 от студентите, завършващи днес, излизат и с педагогически ценз. Т.е. те могат да станат учители веднага. И така преди няколко години всъщност Заедно в час промени стратегията си
да използва всичко научено от работата по нов път в преподаване и да започне да работи с действащите учители в училищата mm-hmm. и с училищните екипи, за да им помогне да подобрят преподаването. Така mm-hmm. че един елемент е тази програма, която е работа с съществуващи учители и с училищни лидерски екипи. Mm-hmm. Други елемент е повече застъпничество, работа с държавните институции, с други НПО-та, за това да се прави по-стратегическа промяна mm-hmm. на ниво политики. От което всъщност имаме крещяща нужда. Да. Добре. Да. Добре, и дарителство, доброволчество, филантропия. Все по-често се появяват такива бели лястовици, новини за дарения, включително и анонимни. Разкажи ми съвсем накратко, вие сте влезли в кампания тази година и ще бъде 3 годишна. Добре ли да. Разбрах това? Да. Когато си говорихме. Да, значи първо има бели лястовици, трябва да станат ята, ята, ята. На доброволци, на дарители, общо всеки според възможностите си mm-hmm. да допринася за подобряването и работа по най-различни каузи. Каузи mm-hmm. има много. Така че това е първото нещо, което на нас ни трябва, тя та из държавата, не само по някои бели Добре. лястовици. Заедно в час винаги е разчитал на голям процент от финансирането да идва от дарителство. Така че винаги сме работили много силно и активно с дарители на индивидуално, на корпоративно ниво в България, както и диаспорите извън България. Това, което сега започваме като голяма кампания, е дарителска кампания, в която набираме средства, за да създадем Endowment Fund по модел на много американски институции, която да направи реално финансово независимо. Sustainable. Да. Да. Организацията са винаги sustainable, да. Със собствени средства да се издържи и за бъдеще, което съответно да гарантира продължителността на програмите. Основното нещо, което е много важно да се разбере за сферата на образованието, е, че промените отнемат изключително дълго време. Образованието е сфера, в която импакта се вижда след години. Да. Така, в частния бизнес сме свикнали, правим днес една промяна и след 3 месеца виждаме година. 6 месеца, най-много година и така виждаме траекторията, че се променя. В сфери като образование, в сфери, които са в също голям въпрос на държавна политика и също това да промениш начина, по който работят хиляди и хиляди хора, отнема да. Години. Да. Така че заедно в час работи за дългосрочен ефект на програмите си. И за това съответно работата ни покрай фондонабирането и фокуса ни е да осигурим дългосрочна възможност на тези програми да се докажат и да докажат ефективността си. А колко като таргет, като цел имате ли поставена цел? Да, колко има и сега ме хващаш натясно. Добре. Доста. Доста, добре. не съм... Добре. Но нещо, което между другото искам да споделя е, че и това е вярно за заедно в час, вярно е за всяка една организация и кауза в България. Трябват, разбира се, големи дарители, големи донори, които дали са лични, дали са корпоративни, но също трябват и малки донори. И това е нещо, което като култура, като гражданско общество все още трябва да развием. Нямаме все още културата на това да отделям 10 лева, 50 лева, 100 лева на месец прямо възможностите ми, които да всеки месец да бъдат дарявани към каузата, която съм си избрала аз. Да. Тоест, участието също е важно. Огромно. Не е само количеството, защото всъщност, нали, то е, като се подготвяхме на времето за консултантските интервюта и кейсовете бяха, нали, как ще увеличиш печалбата? Или увеличаваш обема, или цената? Едно от двете, така че. Quantity or price, окей. Супер, добре. Ами, стискам палци с каквото може.
Ще помагаме. Всъщност, аз и с други... Много случайно този сезон е 12 епизода, от които поне 7 от участниците са под някаква линия свързани с Заедно в час. Да, това е което много чудващо. Е много интересно, да. Защото аз не... Първо, че те не се познават в повечето случаи, не са свързани, идват от различни сфери, така че ето мисля, че... една фондация, която, една организация, която от всякакви посоки работи, работи. Супер! Аз мисля, че това е много окуражаващо, особено факта, че се е случило напълно случайно, но нещо, което аз, с което бях много впечатлена, когато се присъединих към борда на Заедно в час, е по колко професионален начин се управлява организацията. За мен беше... А защото съм била член на борд на НПО в Англия. И съм виждала по, да кажем, стандартния начин за управление на НПО. И съм изключително впечатлена с начина, по който лидерския екип на Заедно в час работят като частна организация. Т.е. гледат метрики, импакт, гледат как се използват ресурсите по ефективен начин. И самия борд, работим като борд на частна компания. То зависи от професионалния опит на всички, първото. И второто, ние българите, когато сме отличници, сме пълни отличници. Нали? Така че там няма празно. Да. Въпросът е как да вдигнем средното. Да. Така че, добре. И понеже времето много напредна, последния ми дежурен въпрос, мечтата за България 2050 година. Значи тук какво винаги... Това ми е дежурния въпрос, но какво визирам? Ако се абстрахираме от проблемите и се затворим очите, какво може да реализираме? Т.е. потенциала, който е и който можем да имаме. Каква е твоята мечта? 2050-та? Мечтата ми... Първо ще започна с образованието. Ние сме... Мечтата ми е да сме високо образована държава, като Естония. Първото. Втори елемент на мечтата ми. Съответно, ние като сме високо образована... Защо високо образована държава? Защото сме високо образована държава на масово ниво. Не говоря, че имаме невероятни медалисти от олимпиади. Това е прекрасно, чудесно. Аз искам масата да е образована. Високо образована. Дигаме нивото на всички. Съответно, цялата траектория на държавата е на тотално различно ниво, на по-високо. Второто нещо, и може би това се базира на личния ми опит последните 4 години, ние имаме уникално красива природа. И ми се иска 2050 година да сме се развили като кътчева от света, в който се грижим за природата, запазили сме я, запазим националните паркове, развили сме природосъобразен селски туризъм, който се наистина развива кътчета на България, които са прекрасни, красиви, но може би в момента не е достатъчно развити. Там има според мен голям потенциал в този тип природен и селски туризъм, който се развие. Така че високо образовано население, защитена и обгрижена околна среда, която съответно на нас ни връща всичките ползи, които може да получим от невероятната околна среда, която имаме в България. Трети елемент, функционираща демокрация. Това е изключително важно за всички. Аз съм сигурна, че ако имаме високо образовано население, няма как да нямаме функционираща демокрация. Защото ще гласуваме. Ще разбираме важността на това всички, а не само 30%. Добре. Да, и ще се пазим от фалшивите новини. Супер, добре. Ми много ти благодаря. И аз си ги пожелавам тия неща. Природата е нещо, което всеки втори участник споменава. А дори Ксавие, който беше гост наскоро, каза и България да бъде Бутан. Бутан е невероятна държава. Нали? Да. Ето, така. И отново има природата, има щастието, позитивизма. Да. Така че... Супер. А да, забравих за позитивизма. Със сигурност си пожелавам и аз. Да спрем копирам с нето. Копирам от Ксавия. Да. Нямаме логическа, солидна причина да сме нещастни.
Абсолютно. Всъщност има, извинявам се. Джини коефициента, най-зле сме в България, по неравенство. Неравенство. Между бедни и богати. В Европа. Неравенство в Европейския съюз. Да. Така че това е... Може ли да добавя към мечтата си? Добре. Да изкачим поне до средата, защото икономическото и социално неравенство в България е изключително огромен проблем и той ще ни спира назад и съответно подронва демокрация, подронва социалните структури и така нататък. Да. Така че добавям си го към мечтата. Но то всичкото се държи от образованието отгоре. Да. В края на краищата. Да. Така че, добре, супер. Благодаря ти, Мина, за този разговор, за отделеното време. Успех обратно в Лондон и очакваме те да си идваш редовно. Със сигурност. Със сигурност. Целта е да си разделяме времето между двете държави и така, егоистично да получаваме най-доброто и от двете. Супер. Благодаря ти и успех. Благодаря много за поканата. Ако този разговор ви хареса и сте любопитни кои са другите гости в новия сезон 3 на Неуморимите, харесайте и ни последвайте в предпочитаната от вас платформа. Ако познавате обикновени, необикновени българи, пръснати по белия свят и чиято история непременно трябва да бъде разказана, пишете ми на neumorimite@gmail.com.